Здравейте хора, днес Сонито я няма и сега тя ще се появи. Добре дошли в нашия канал! Така, днес ще правим картички и сквиши великденски неща. Това видео ще бъде великденско. Така, и тези неща ще бъдат супер яки, така че сега да започваме. Да. И ще потребяваме картички и всичко. Да. Сега си имаме такъв лист. Сега първо картичка ли ще правим? Първо яйца. Добре. Така. Симаме сферищите, защото маркерите цапат отдолу и спакаме така. Първо правим формата на яйце с този маркер. Аз първо ще го направя с молив. Ще направим някаква украса на яйцата, за да е хубаво. Да. Аз много обичам да правя яйца. Дори много хубаво ми се получава. Ето сега ще ви покажа яйцето. Много е яко. Ето аз мисля, че е станало добре. Ето го и моето. Много е яко. Ако искате да правите великденски яйца, идвайте в нашата къща. Аз мисля, че на мен яйцето ми стана много добре и сега с тези украси ще стане още по-добре. Да. И с моите, но аз ги направих по-бързо. Сега ще ви разкажем ние с Тонито дали сме братовчетки, дали не, или дали сме сестри. Ние с Тони не сме сестри, но сме братовчетки. Да. Тони, сега ти кажи нещо. Днеска, като е Великден, ние се чукахме с яйца и не разбрахме кой е борец. Защото първо бях аз, после Тони ми щупи яйцето, след това аз си го щупих. Да искам. И като дойде Великден, червеното яйце изобщо не се разпаля, а то като сложиш цвета, трябва на челото да ни направиш едно кръстче. Ей така, кръст. И с здраве, защото така трябва да бъде. Значи, вчера беше Велика събота, но ще ходим на църква, но не ходихме. И сега ние днеска тя днеска пред отчетка ми дойде на кости. Защото е Великден все пак. Да, защото винаги на Великден нашите кости идват. Тони, аз ще направя такова мистериозно пликче, където вътре има някакви великденски неща. Да, може да направим пликчета. И сега, като Пети направи пликът, аз през това време ще правя сквишито. И ще рисувам после на таблета, защото си го носим. Днеска имахме голяма трапеза, подаръци. Аз не имах подаръци. Той имаше много хубав подарък от мен. Да, защото тя ми е пред отчетка и мисли, че искаме нещо. Хора, значи... Като читам на Приморско, ще снимаме там видеото на плажа. Тата специално си снима. И ще се изкъпнем в... И тата ще снима как се къпем. Той има един фотоапарат, дето си го смака тук, някъде си го смака и снима под водата. Ние като Великденът, яйцата са ни важни и на Великден ние защо се чукаме с яйца? Защото това ни е здравето за чукане. Християнско нещо. Да. И сега, аз съм готова вече с моето яйце. Ето. Чакайте да ви го покажа.
Ето. И така, днеска ще направим сквишта. Опа. Обаче ще взема такъв лист. Така. Ето си. И ще се лепа и ще го се лепа. И ще го изрежам лъскаво яйцето. И така. Знаете, сега аз рисувам много добре. Помните ли първата част? Как направих едни ногти? И сега ние правим пета част. Май шеста. Не, пета е. Защото ние направихме четвърта, сега ни е петата част. Двете с пети. Като стане Коледа, ние ще се облечем в коледни дрехи и ще снимаме Коледа. Ще правим коледни картички с цялото Коледа. Изрязвам яйцето, да ми е лъскаво. Ето я моята за сега. Ето, виждате ли как ми стана? Ето, трепи се и ми се вижда прекрасно. Чакайте да ви го покажа. Ето и отзад. Тук трябва да... Така, се трябва тиксо. Опа. Чакай. Така ще си го залепа и ще си отрязвам. Залепваме. Лятното вечер ще ни бъде много хубаво, защото се правим пясъчни самъци. Ще скъпим във водата и ще намираме прекрасни мечи. Те ще ви ги показваме. Така, аз съм готова. Хайде скате и гледам как ще се хартия. На пликчето ми пише Великденски мистериозни пликчета. Ето. И сега направихме една топчица, те вътре ще сложим, ще се късам лист, за да стане сквиши. Така, а в моето пликче сега ще направим пликчета и ще сложим някакви картинки, които аз съм ги направила. Или някакви сквишта. Да. Той ти как си направила това сквиши? Ами така, просто съм умна, сама изторението. Значи, аз съм най-прав по изторението, защото цял живот съм се учила. Май съм се учила само с рисуване, но един път се научих. Още малко листицата стане по-хубаво. Сквиши. Така. Взимаме тиксо и залепваме. Ето. Така. После ще ви го покажа. Така. Ето. Да го видите отново. И може да го сложим в един пакет. Мой. Целите великденски неща, които сте измайсторили, ще ги покажем накрая. Само да кажа, аз мразя да хода на училище. Не кукури. И аз хода на картина, защото има една госпожа по рисуване. Те след обед ни дава великденски неща или някакви коледни, като е Коледа или пролетни, или есенни рисунки. И ние ги отсвичаваме, за да стоят на изложба на украса. Изложба е да съкръчиш някакви неща, дето да ти стоят на украса и да си ги вземеш после.
Така, аз съм готова с първото ми нещо, което ще сложа в плика. Ето тук пише. Сега ще ви прочета какво пише, какво съм написала. Това е от едно стихотворение, което аз съм научила наизуст. Са Великден. Да. Великден се празнува 3 дни в полунощ на събота срещу неделя. Хората отиват на черква и се поздравяват с думите Христос възкресе. Хората отиват на черква и се поздравяват с думите Христос възкресе. А в отговор се казва воистина възкресе. Ами Труко, стихчето ти беше толкова. И така, сега ще почвам. Добре, аз съм готова с моето пликче и започвам да показвам на таблета. Трябва да прави камък, ножица, хартия. Хайде. Който се купи, той се рисува на лист, а който спечели е на таблета. Хайде. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Не. Добре. Хайде още един път да играем, за да аз да се купя, а ти да спечеш. Ще покажеш ти камък, аз ножица, а ти ще ви щупиш ножица. И ние това видео го снимаме през деня, само да знаете. Така, айде. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Чакай пак. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ти печелиш. Така. Ето, моя подарък е готов. Сега ще рисуваме Астро. До таблет. Да, това е любимата игра само на Тони. Докато тя си обяснява, аз ще кажа какво е най-любимото нещо на Тони. Любимият цвят е лилаво. И на мен също лилаво. Така. Сега и нейното любимо детско е Астро и любимата игра е Астро. Та в YouTube всеки път гледам Астропод. Той така се казва Астропод. Да му направи великденски костюм и да търши тук едно яйце. Така. Като Печи отспечава, аз ще правя пакета, защото чако завърши. Не Ф. В. Е. Ли. И. К. Ще кликна. К. Д. Т. Е. Т. Е. Е. Т. Е. Д. Е. Но. Само но. Д. Ето ви цветовете от сад. Ето тук пише Великден. Ето и така. Ще си сложа тези скоища. Така, аз съм готова. Съм тя тук да направя ни точки. А човек ще направиш... Продуцент! Ела да покажеш картината, че не мога да стана. Вижда ли се? Да, вижда. Благодарим, че гледахте нашето великденско видео. И се абонирайте за канала и оставете лайк. Да, и оставете много лайки за нас. До скоро и целувки! Не, това е тъпо. Това ми е Клина. Май се дай надолу. Това ми е Клина. Това са ми чорапите. Защо се показваш това? Ето, това ми е блузата, където пише Антония Майсторичка. А на мен Антония И това ми Крафт. е прическата от Какани.